И те са си тръгнали вече. И така се случва по историята. По-нова. Хайде. Втория час. Снимана в красата звъня, ама го къснаме. Снимана в красата. Айде, ще виждам. Днеска разписка на това, не може. Ама колко ще се звъни красата? Как ми въпи? Айде, мама ни иде сено ги е взела и е казала на баба и чао и по-отява да се върна. Дали жената нещо да снимана, ама викам да чакай, поръчи ли толкова късно нещо може да се хода? Коя? И са се качили, или са се горе. И това да се прати доста късно, не знам защо. Не помня как се изпращаше. Да се обавя. Не, она да тайде. Как се хърка децата още път. Аз ще отивам в тая. I like to be in the titan. It's a Димана, утре си на училище, чули? Окей? Да. Сутринта ще станеш? Добре. Аз съм втора смяна. Не знам коя колежка е. Няма нищо страшно. Алина ще е там. Аз ще дойда от Египет. А вие сте тази седмица до края де-факто, нали? Не, свършва заниманието тази седмица последно. Ами, тя утре благоволи, нали, хареса, може да стои на седмица. Там да се бъдат. Сега нито е болна, нито нещо е. Чуди се само как това време се Дай само да направим прямо. Ама вижте, как ще изкараме, че сега изкараме тук да вече. Хора, ако искате още една част, аз сега свършвам, защото ми е скучна играта. Чао!